Добър ден! Ох, котио, климатичето млати. Пак са ми спряли профила. Те администратори вече не знам какъва клетва да им давам на тия. За какво го спират ума, али резал, так му взеха да ми се радват. Так му взеха да ми се радват хората. Аз много обичам така да им бъркам в газа на хората, така с боксова ръкавичка, така. Тикам да варя едни големи гумна. И това е. Сега значи, вижте какво ще ви кажа. Който нима харесва, да нима гледа. Който нима харесва, да нима гледа. А, защото много лошо клетви давам аз. Анонимно ги давам клетвите. Да знаете. Като нима харесваш, няма да ма гледаш. Който е тръгнал срещу мене и против мене, винаги е ял кура. Дали с катастрофа, дали с нещо, винаги ще еде кура. Това трябва да ни, това трябва да ни ви бяга от главите. Може да е след време, но кура ще го еде. Няма отърване при мене. Който ни ма харесва, не искам да му обсъжда. Такъв съм бил, онакъв съм бил. Еми, много ясно. Като не могат да има това моето, което аз го имам, няма как. Сега отивам на Харман Ли. Малко да се видя с мои приятели на бързичко там. Един приятел, верен другар, ще се видим от бурса и с него. С Шукриавито. Това са мои истински приятели. Истински! Не педераси! Истински приятели! Педераси е едно, приятел истински е друго. Нали, много ви умолявам, идея да говорите за мене. И който ми е направил мръсно, да знаете, че нещастието ще го чака. Може да е след време, но кура го е ял. Няма отърване при мене. Отърване при мен няма. Каже ли си молитвата, до там му е. Не ме интересува. Трябва да знае, че с мене ни трябва да си прави шега. Добър ден на моето, на моето момче, на Христо Папазов. Да е жив и здрав. И баща му, и той, и братчето му, и кака Мария да са живи и здрави. Надявам се в събота да се видиме на събора. Затова бързам сега за събора за Татарево. Много така искам да се видиме, защото ще свирят боговете там. Да. Младен Малаков, Младен Малаков и Брям. Да знаете, някой ако не знае на 5 юни да сме живи и здрави до тогава, дали Господ да ме пази. Да знаете, на 5 юни, на 5 юни ще такова. Ще има голям джумбиш купон. Ето и тук отиваме към Харман Ли сега. Отиваме към Харман Ли. Днеска дано да няма опашка. И така, понеделник да разтовариме, амин, във вторник да натовариме, не в понеделник, да може да има купон. Затова казвам го на всички, който не иска да ме гледа, не е да ме обсъжда, защото ми казват всичко, да знаете. Идея е да мислите, че на мен нищо не ми се казва. На мене ми се докладва веднага. Аз не говоря за хората, така че тия малко да се затварят педераските и курвенските усти. Да знаете тая работа. Ама аз искам да я да говорят за мене, защото така като говорят за мене, значи аз съществувам. Много обичам така да ги дразня хората, така да ги дразня, ама да се побъркат, да се побъркат тия хора, бе. Ей, пълшоци, за пълшоците говоря, да се побъркат. Другото, което е, лекичко ги блокирвам, някой ако ми пише,
или нещо иска да ми се извини, при мене няма. При мене червен картон. Ма не ме интересува какъв е. Ако ще да ми се и близки, аз да му туря кура и червения картон, па той нека да ми пише. Не искам да ми се пише. Край. Лекичко си ги блокирвам и те ще се разберат после за кой става въпрос. И после и нещастие ще има след това, който говори за мене. И който ми е направил мръсно и той ще е някурен. На 100% гаранция ви давам. С моя колега Пламенчо ще видяхме. Айде, бе, карай го то Форд. Какъв е тази кола такава, бе, мама? Това с 40 кара то човек, бе. Карай го това, бе. Бре, баба му майкта, то човек на пазар ли отива? Къде отива? Гледай как го кара това нещо. Гледай как го кара това нещо. Това толкова ли вари тази кола? Land Rover ли? Мрозев Rover ли? Какво е това? За това ви казвам, де. Аз не казвам друго. Значи има някакви, говорят по моя адрес, а пък тя същевременно та жена ма харесвала. Еми, много ясно. Кисело било гроздето, като ни го стигне лисицата. И как няма да е кисело? Много же е кисело. Няма да ми приказвате зад гърба, ще ми идете хуя да знаете. Зад гърба може, пред гърба не. Така ни де ма едосвайте, защото ми идва да се фърля зад влак. Тръгнали за мене да говорят, да ме обсъждат мене. Абе, хората с мене лягат и с мене стават, те тръгнали на мен да и приказват тия работа. Хората с мене лягат и стават с мене, бе. Боже мили Господи. Сто човека, 200 човека, нека да са по-малко, ама да са истински. И ми трябват 1000-2000 човека да ми идват тук някакви педераси да ми се правят на интересни. Пък те нямат 2 лева в джоба и с 2 леви обувки са тръгнали, ама иначе се правят на голяма работа. То къде кара с 30, бе? Гледай го с... Той, кой ще прави това, бе? Бах му мамата, с 20 кара то, гледай го. То пиян ли е то човек, бе? Кой прави това, бе? Бах ти лудия човек. Кой чука, кой трака по тази кола, то, бе? Пиян ли е, къв е то човек? Гледай го, брайле. Боже мили Господи, гледай, с 20 кара. Тука има 50, гледай го, брай, то човек. Та кола развали ли са, да еба, та кутора да еба, тя скорости, гледай, кой ги прави, гледай. То му се развали колата, бе. Боже мили Господи. Гледай, кой ги рънчи тя скорости, гледай, кой прави, гледай. Гледай какво правил, гледай той човек спрял. Кого му стана то, гледай тя скорости, кой ги прави, гледай. Майко... V8, еба, това V8 и легена му еба. А, включи на трета. Включи на трета вече, сигурно.
А? Гледай го, гледай какво прави той. Наборе, какво стана? Е, тя скоро ще се струшиха. Не е хубаво така да се говори за Господ. Не е хубаво да говори някой за мене. Като аз говоря за него, тогава той може да говори. Ама да ми каже, че той ори да говори и ми е в приятели, майката му е бал. Изчиствам го като въшка и нещастието ще го налегне. Аз на 100% ви го давам гаранция това. За мене, който говори, ще еде кура. Не ме интересува дали ми е приятел и какъвто и ще да е. Лека по лека нещастието ще го настигне. За мене не трябва да се говори. Аз не говоря за хората. Така че за мене могат само да си мълчат. Ще ми говорите за мене. Ще ми фаните дъртия хуй. Той не е дърде, той е хубав кур. Бръснат, хубав, лачен. Както ма гледате мене. Бил съм говорил глупости. Та някой да не ва кара да ми слушате глупостите. Който иска да гледа моите глупости, да ги гледа. Ей, сега се съобразяваме ни с някой, някаква бабичка или някакъв там откачалник или откачалница, че никой не те кара да слушаш. Никой има си блокирай абоната и така. Ей, ще ви се обясняваме сега ние на вас. Ще се правим на софиянци. Ага, утре. Аз никога не съм бил под лязурка и никога няма да бъда на никой. А никой подлога. Ага, сигурно. Ама не да... Ама ко да се ядосвам, ме? За какво да се ядосвам? Аз си казвам само. Аз не се ядосвам. Аз си казвам, че не е хубаво да му обсъждат мене, защото ми се докладва. Това искам да кажа, аз друго не искам да кажа. И леко тайничко им слагам кура и това е. Какво има да им се обяснявам? Такава била, онакъв бил, ваиш ли ти ебавам майката, ваей. Да не си ми в къщата. Аз баба ми га сектирдосък за една думата, някакъв тук няма да го... При мен е само червен картон. Червен картон, червен картон, мачка и да те обичат. Като ги мачкаш, повече те обичат. Като им се опулиш да ти хакнат кура, нищо не става. Те един път турат ли ти кура, той ще го слагат винаги. Ще ми турат кура, ама утре. Преди да са го сложили, трябва да те усетиш. Махнали го при мене, край вече. Ако не да ми пише, ако иска пред нас да спи, край вече, той за мене е свършил. Да си намери други, някакви там да му обръщат внимание. При мене няма как да стане тази работа. Имало ден за прошка. Има моя хуй. Никога аз на никой няма да прости. Махнали го един път, майката му имала. Не ми трябва да изчезва от главата ми. Той един път, като се опитал да ти прави тия курвенски работи, той ще се опитва всеки път да ти ги прави. Така че, по-надалеч. Така е ми как. Ма пробвайте да видите. Пробвайте да видите. Мачкай ги да видиш как ще обичат. Ха, като му се клечиш да ти тури кура, няма да е така. Се подиграва и ще са такова. Я ще ти ебам майката, аз на тебе. Нали знаете у нас снимка с уния медальони, дето са ма направили като генерал? Там е много... Там е много интересно у нас.
Владо Апостолов. Кога ще чуете от Владо Апостолов да каже дума за мен? Е, това ми е верен приятел от град Септември. Е, питайте го, Владо, жена му. От то човек, кога ще чуете той да каже глупости за мен? Това никога няма да стане от него, ма той има акъл в тази глава. Вие си гледайте вас, бе. Ей, вие си гледайте вас, пък аз какво права? Аз мога да имам каквото си искам. Разбирате ли, всичко мога да си имам аз. Господ ми дава. Ама сега на някой, ако му е криво нещо, например, че не върви живота, или не му върви живота, че мене какво ма боли кура? Мене изобщо не ма боли кура, че на той, на той или на та не им върви живота. Моя живот си върви. Правя си кефа, правя си кот си искам, пари в джоба бол, всичко си имам, какво ма боли кура? Нямам един лев кредит, няма кой да ми тропа на прозореца банката. Няма такива работи. Беше. Беше 8 години това нещо. Сега това. Е, нормално е. Като близките, роднините, като са нямали да ми дадат, аз сами съм се оправил. Никой не ми е дал един лев. На никой нямам да давам една стотинка. Някой, ако има, да му ги пратя. На никой не искам да съм длъжник. И също така и който говори, пак не му оставам длъжник. Те много добре знаят. Едните познават, говорят за тебе, аз не мога да ги разбера тия миндили. Какъв хуй искат, какъв хуй ми искат тия буклуци. Няма страшно, нещастието ще е в кърпа вързано. Нека да говоря. Кой път иска може да говори за мене? Ще говорят, ама... Ще ми се качат на хубавия кур. Аз да съм жив и здрав и да ми става кура, пък другото не ми трябва, другото си го имам. Да. Качват ма в YouTube, качват ма в TikTok ли е, в MikTok ли е, на майка му в Газелия там някъде и там ма качват. Споделят ми снимки. Еми как няма да ми споделят и вие такъв красив мъж, къде сте видяли ви? На 54 години, ако знаете какви дядовци има мои, даже с 4-5 години по-малки, той нито коса има, едно голямо шкембе, един голям гъско смясъл. И как да си ли тази жена до този човек? А? Те не се поддържат, бе. Аз постоянно хода прически, мрически, веждите, в ушите косми, тук на кура космите, на газа космите, на всякъде трябва да светиш ме. А не като някакъв мостовски помак. Като мостовски помак ходят. Е, от мосто. Знаете ли къде е мосто? После това било. И как няма да ма харесват? Аз може да съм 54, ама съм млачен. А? Сами си правя реклама. О, Боже мили Господи. Пак почваме. Аз съм като майка пчела, бе. Като майка пчела. Мене само като... Веднага ме намират. Те, има хора тук, не могат да спят без мен, бе, хора. Аз ако ида на морето, на Нисебър, на Равда, на Поморие, там, ми... Аз все едно, че ще има митинг. Аз ви го казвам. Ако знаете какви приятели имам там, защо уния хора ни говорят за мен? Уния моряците, дали Бургас, дали някой да говори, аз не съм видял такъв да говори за мен. Никога не съм видял. Защо уния хора ни говорят? Кой ще говорите за мене? А завист, да знаете едно от мен. Хубаво ме слушайте. Завистта, аз съм ви го казвал, завист и страх, това е най-лошата болест. Да знаете, най-лошата болест е да те е страх и завист. Това няма лекуване това. Това е много лоша болест,
Хеля, страха, значи ако те е страх, има хора тук от сянката си се плаши. Като си види сянката и се побърква да бяга. Аз съм виждал такива хора. Това направо, не знам. Завист и страх. Да го запомните, хубаво това от мене. А, така, знаете, че аз като кажа нещо, че не лъжа. Мене ме боли кура, че някой щял да говори за мене, да ме обсъжда. Такъв съм бил, простак съм бил. Еми, простак съм. Що да не съм простак? Вижте го, Азис облича бели рокли, аз без да се обличам, пак съм интересен. Без да се правя на пидерас, пак съм интересен. А? Интересен съм, разбира се. Как няма съм интересен? Тръгнали за мен да говорят. О, Боже, слагам в малкия джоб и майката ви е вам. Ей, изобщо не ме интересува какъвто и ще да е. Слагам ли му черната точка и ще ме фанат за хуя после. Само мога да очакват нещастие, друго не. Намраза ли някой, до гроб го мраза. Много хора ще ги изчиста от Фейсбука, да знаете. Няма да ми се сърди тия, да сте живи и здрави. Обаче много хора ще махна от Фейсбука. Много, страшно много хора. Аз си ги махам и повече не мога да ме намерят никъде. Каквото и да напишат, няма да ме намерят. Че много ми станаха мишките вече. Да ми идете ви, хубавия кур. Сега отиваме на... Кой сега? Кой пак звъни, бе? Ето, отиваме на Арма Лися на фирма Пепини. Ох, сега да си взема наденички, да си взема това, да си взема ума. Дано да сте ме разбрали какво искам от вас. Някой ако от приятелите си мисли, че може да говори за мене и да мисля, че няма да ми кажат, няма такива работи. Дали е музикант, какъвто и ще да е. Не музикант. Ако ще да е, какъвто и ще да е, тайна няма да пази никой от мене, да знаете. И после вече аз знам какво да правя с тия хора, които се опитват, дето аз не говоря за тях, а те се опитват да говорят за мене. Няма да им стане номера. Ще едат кура. Завист и страх. Най-лошата болест е завист и страх. Първи номер е страха, майко мила. Какво да тая страх, бе? Един път съм реве. Какво има да тая страх? Господ обича смелите, да знаете. Господ не обича мишките и пълшоците и завистниците и буклуците. Това ви го казвам аз, да знаете. Господ не обича такива хора. Той само ги предпазва, ама не им дава пълно щастие. Господ обича да си смел. Да си истински, да не си путляк. Путляк, да не си путляк. Че аз като знам колко мъже, какви женички са, какви женички има мъже. Че не се притеснявай, сега ще видиш скоро тук до един месец твоя шикер. Панче, искам да го младиш по три пътя. По три пътя на ден. Сутрин, обед, вечер. Видиш какво става с тебе. Ама 414, това е страшно много захар. Това е над 30. Там 30 или колко идва. 20 ли идва, 23 ли идва, 20 и колко идва.
Арти, къде лариш го, Марин Стоев? Ето ви още един откачалник. Още един откачалник, Марин Стоев, набор. Майка му да има. Още колко има да ми завиждате, ще ми идете хубавия курви. Завиждайте ми. И като ми завиждате, ще спрете по-малко и да виждате. Трябва да сте сигурни в това нещо. По-малко така ще ви се затварят очичките. Като говорите за мене, аз не мога да ги да разбера за кого. За кого ги правите тия работи. Все едно аз съм тръгнал като някаква дърта циганка да разправям. Какъв бяха тия боболечки, а това? Това добре, че не беше отворен прозорец, а ще да влянат при мен. Ах, тия тото. Сега влизаме в Харман ли? Звънна на ба Джоро, той ще дойде. Айде, аз спирам на пепини, трябва да се обада на моите приятели, Шукриявито от Бурса, да дойде да се видим, другите моите приятели, Баджоро, айде, след малко пак ще се видим.